хора, аз съм Гангстер БГ, с мене. Макс Би и сега ще покажем на компа Гангстера как да си свалите песен на ето такъв диск. Нормален. Значи по принцип трябва да е, купувате си го цвет книжарница, той трябва да е без... Никакво качване на него. Да, не може, ама... Ще бъде препълнен. Аз съм си... Не, аз съм качил малко музика, ма ето. И, както виждате... Нека и пълна на флашката ми. Ето, слагате ето така, вътре диска и това така. Да. Сега. И да, хора, според пазата да си взема флашката от някъде. И върнахме се като си взех флашката. Добре, в Google пишете На първо песента 2 по 2. Не. YouTube. Чакай да за зум на хора, за да Тире mp3.org. За ето, както видите, зумнах, за да видите какво трябва да се напише. Ето вече трябва това откъде ви е излезнало. След това отивате в YouTube и пишете примерно 2 X2, айде давай, тук. 2 по 2. Ето една песента. Спирате го. И ето това горе. Правите така и натискате Ctrl-C. Да, и... Едновременно, след това отивате тук. Да. Секунда, защото не се нещо. Цъкате така и тук натискате после Ctrl-V. Това натискате контролер видео и ето тук вие ето песента, натискате долу малко. Конверт видео по И тя трябва да ви излезне ето тук долу. Ето тук долу. Ето тук долу трябва да ви излезне. Къде? Ето тук и като вие се свалило я натискате. Ето тя почва да ви пее и ето вече влизате ето тук. Във вашия диск. Не, ето тук. Ето тук и тук трябва да ви пише... Я покажи пък къде се влиза, покажи. Долу ли е? Не. В... Диската. Не. Други... Тук където ви... Музиката. Първо цъкате на компютър и после... Там където ви се спава музиката. Цъкате... Не, къде знам къде спава музиката. Цъкате на компютър. Да. После влизате ето тук. Където пише стегли файлове. И търсите песента. Къде е? Да, така вече ви е по-лесно. Цъкате и го задържате. И това го слагате ето тук диска. Виж какво пише. DVD устройство. И пускате го. Вече, вижте, тя в момента си копира от диска ви. Копира се и ето ни го нашия диск. Ето го. Да. Ето го, ето е песента. Пускате го и почва. Това беше от нас. Довиждане сега. И бай-бай. Да.